И здравейте хора, това малко кратко второ информативно клипче за новата защита. Има много добри новини за нея. И ето ги тя. Спечелихме 47 купи от новата защита. Ще ви покажа първата първа. Попаднах с ниски канти, но ние имахме отклонна защита, което малко допринесе. И тук той слага още един бомбър, който няма никакъв смисъл. Ето вижте тъпотия. И бихме първия рунд, а пък това бронзено и мен падна. И втората по-готина за мен защита, които ме нападнали с много повече войници. Вижте просто. И както виждате ги размазахме и сега апдейтваме. Започнахте, че има прекалено място. Аз забравих да ви кажа. Ще участвам в батъла на моя клан. Искам само да си правя първо място. Мале. Ми се плаче като видя тяхния на първо място. Вижте. Мощен. Ей се обзавел красиво. Това беше дано в клана да не ми бият лесно. И ще мисля да доникна на нашия красавец. Не, те няма да нападат много, ще нападат ето този. Това съм доникнали. Пътето му доникнал. Че време да направя ще един такъв. Ето това е моето кратко информативно клипче. О, да, и скоро сме бронз 2 и ще дигнем 10 левел. И довиждане, това беше от Тънга Марта Random Place.